Петров, какво става при тебе? Аз от 5 часа вися. И при мене нищо. Хайде, измислим нещо. И какво да измислим нещо? Нямаше някоя тарифа за някакъв контролен орган. Така ли било? Знаеш как е? 50 лева пълна програма. 50 лева, 50 лева. Това намали малко, ай за 20. Това да не ти е на пазара. Аре. Намали малко за 20. Можеш. Аре, знаеш как се те обичам? Казах 50. Ей, иначе каква си хитра като лисица, бе. Аре, 20 да е. 50. Колко? Не те чу? 50. Добре, нави ме. Аре, беди в колата. Беди в колата. Виж, там има едно питиенце в жабката, една бочица от полиция. Налей си, пини си, отпусни се. Мани го това напрежение, мани го, бе, това напрежение, бе. Пини. На здраве. На здраве. Младши полицай Петров, 13-то районно, документ за проверка. Петров, какви документи? Какво ти става? Нямаш документи, така ли? Охо. Я, дъхни ми. О, и шофираш в нетрезво състояние. Леле. Много си загазила, Гълъбче. Пияна караш кола. Каква кола? Това не е моята кола, Петров. Не е твоята кола. Леле, Гълъбче. Леле, колко пари имаш да ми даваш? Знаеш ли колко е глобата? 200 лева. Значи 4 пъти трябва да го правим по твоите тарифи. Я мини нататък. Какво ти става? Какво ми става? Става ми. Айде, мини нататък. Петров, пристани. Айде, беги нататък, беги.